В България има около 40 000 жени, които не могат да станат майки, ако друга майка не дари за тях частица от себе си. Повече от 8 години, заедно с мои приятелки, които бяхме тръгнали по един много дълъг, но много истински път. И това е пътя към нашето дете. Създадохме Искам бебе. Искам бебе се превърна в кауза на моя живот, в кауза на стотици хиляди български семейства, които днес, след като са преживели толкова много трудности, след като са изплакали толкова много сълзи, са сбъднали своята мечта и гушкат своите толкова чакани деца. Аз на 40 години станах майка, след 16 годишно очакване да се случи чудото в моя живот. Казвам се Валя Попова и съм донор на репродуктивен материал. Какво е донорството за мен? Много пъти, много често, срещайки се с хора, запознавайки се, ми задават въпроса какво ти даде донорството. За мен не е важно какво даде донорството на мен, а какво аз дадох като донор. И истината е, че аз дадох частица и надежда, шанс на някой да бъде щастлив. Донорството за мен е начин на живот. Донорството те изгражда като характер, като личност. Защото донорът те прави по-щастлив човек. Майка за донорството е фондацията, която се занимава в България с донорството на репродуктивен материал. И може би сме твърде млади, според някои, но смятам, че не сме толкова. Първо, защото имаме опит. Всички в фондацията имаме опита на пътя на донорството. И второ, защото самата идея и самата програма стартират още от 2010 година. Така че в 2014 година всъщност ние просто сложихме едно име, което обедини всички нас, вече над 1700 момичета към июни месец 2015 година. Едно име, което показва какво правим и какво искаме. Ние се отнасяме много сериозно към тази програма и за нас тя е много голяма отговорност, защото съзнайки, че се намираме между вододела, между реципиенти и донори, носим отговорност еднаква към двете страни и затова трябва да бъдем максимално отговорни. Не всеки човек може да бъде донор, макар и да го иска силно и да го желае, защото трябва да отговаря на определени медицински стандарти и ако щете и да е мотивиран в това да го направи от чисто сърце. И от друга страна да е здрав физически и да може да понесе една стимулация не само, а и да няма никакви последствия за него след това. И другото, което е да даде начало на яйцеклетки, които ще дадат начало на бременност, защото това е пък отговорността, която носиме към реципиентите. Реципиентите пък от своя страна трябва да са здрави жени, защото за нас е много важно те да имат качествата и организма, който да роди едно здраво и щастливо бебе и след това да се радват на майчинството. Което превръща забременяването не в самоцел, а само в етап от една много задълбочена и дълга стратегия като цяло. Какво да кажа за момичетата, които даряват яйцеклетки? Аз съм един от най-щастливите хора, че ги познавам. Повечето от тях са наистина уникални хора и може би общуването с тях ми даде така силата и увереността, че в България не всичко е пропаднало. Напротив, щом има такива хора, България ще има. Защото чистотата и душевната красота не се среща толкова често в наше време, за съжаление. Но пък общуването с тях ми дава седмици
и месеци напред сила да понеса всякакви други не до там чисти неща. Донорството е нещо прекрасно и не веднъж сме говорили за това, че носи много силна емоция, много страст, много премеждия също. Хубаво е да говорим за донорството и като нещо, което освен че остава следи, е и една медицинска процедура, която носи много отговорност. Жените са доста по-склонни към донорство, може би защото всяка една от нас определя донорството на репродуктивен материал близко до раждането на собственото си дете. Много по-чувствителни сме, много по-емоционални и за това сме много по-склонни да предприемеме такава стъпка. При мъжете стоят малко по-различно. Не го възприемат по този начин, не го осъзнават като сериозен проблем. А истината е, че при мъжете проблем е също често срещан и колкото има необходимост от яйцеклетки, също толкова голяма е необходимостта и от донорство на сперматозоиди. Много трудно преди 5 години се говореше за донорството, защото хората смятаха това за нещо изключително странно. Много малко хора вярваха, че това действително е пътя за случване на мечтите на толкова много хора. Повярвайте, че в България има около 40 000 жени, които не могат да станат майки, ако друга майка не дари за тях частица от себе си и не се преживеят заедно чудото наречено живот. За мен донорството е много осъзнато решение на тези майки, които всъщност нямат абсолютно никакъв репродуктивен проблем, но или са чули по някакъв начин за това, че има много хора мечтаещи за дете, или имат много близък човек до себе си, който страда и не може да постигне своята жадувана мечта. Донорството, освен че осъзнато решение, е споделеност. Защото за да бъдеш донор, трябва да можеш да споделяш всичко в своя живот. Трябва да можеш да споделяш своите мечти с тези на другите хора, които не могат да сбъднат своята. Трябва да споделяш спокойствието, мира, който ти имаш в твоето семейство, с същото спокойствие и мир, което друго семейство очаква, за да може да прегърне своето дете. За 1 година време, може би до някъде успяхме да покажем, че всъщност ние искаме да има деца навсякъде и че всички хора, които мечтаят за дете, имат правото на това. Слава Богу, медицинските клиники, с които работим по репродуктивно здраве в България и лекарите, с които работи фондацията, са едни най-добрите, да не кажа най-добрите, специалисти в България. И ние съвсем така доверчиво подхождаме към донорите, когато им казваме, че те са в добри ръце. Донорството не е само просто да отидеш да дариш. Да, също съм дарила. Знам къде съм дарила. И знам как работи лекаря, при който аз дарих. Знам как работят лекарите, при които не съм дарила, но съм се доверяла на тях за други медицински нужди. И за това съвсем спокойно и отговорно мога да твърдя, че лекарите, с които работи фондацията, са изключителни професионалисти. Но истината е, че аз самата като донор съм имала своите страхове, своите притеснения от неизвестното. Започвайки със страх, след като се събудиш от процедурата, всъщност разбираш, че тези страхове са неоснователни. Тези страхове са били
ненужни. Много често ми задават въпроса, има ли риск от процедурата по даряване на яйцеклетки? Разбира се, че има риск. Няма медицинска процедура, която няма риск. Обаче той е съпоставим с риска, който човек поема, примерно, когато се качва сутрин в автомобила си и тръгва за работа. В крайна сметка рискуваш на следващия завой да стане катастрофа. По същия начин и с медицинските процедури. Винаги има нещо, което би могло да се усложни по време на процедурата. Първо да кажа, че това са минимални неща. Много рядко се случват. И второ, нашата работа като лекари е точно за това да можем да ги предотвратим или да ги хванем на време. Когато се хванат на време, няма нищо, нито застрашаващо живота, нито репродуктивната възможност на жената. Тук е и момента да споделя един въпрос, който често възниква, но той сами по себе си е по-скоро весел, отколкото дали след това една донорка би могла да има деца. Разбира се, че имаш децата, ти имаш толкова много яйцеклетки и това е само една хилядна част от това, което произвеждаш, ще произвеждаш още години наред, стига да го пожелаеш и да искаш, дори следващия месец можеш да имаш дете. Така че това не крие никакви рискове по отношение на изчерпване на яйчниците или по отношение на репродуктивните способности на донорката. По отношение на реципиентите, разбира се, че има рискове, защото много от тях са във възраст, която надхвърля четвъртата декада от живота на жената, което означава, че те трябва да са в добро състояние на здравето и да могат да износят качествена бременност. Затова и цяла комисия от специалисти се грижи за това, преди те да бъдат включени в програмата, да удостоверят, че те са достойни и възможни да родят и износят една бременност. По същия начин и с нашите донорки, когато имаме най-малко съмнение за някакъв здравословен проблем, първо те минават един много детайлен здравословен скрининг, за да видим дали всичко е наред при тях. И това се прави не в името на реципиентите, а в името на самата донорка, защото за нас е важно, когато се подлага на една процедура, тя да знае, че е здрав човек и че го прави и че участва като здрав човек в него. Когато се открие най-малкото съмнение за проблем, ние се грижиме този проблем да бъде изчистен и да бъде елиминиран. Дори тези профилактични прегледи на донорките, скриниращи си една профилактика на много други неща и заболявания, които дори не подозираме, а и пък и в забързаното ежедневие, което имаме, се получава така, че понякога нямаме време да проверим дали страдаме от тях. И по този начин предотвратяваме развитието на някакво заболяване, което може би щело да бъде открито 7 или 8 години след това, в много по-напредна стадия, ако ние не го хванем по-рано. Това са проблеми с щитовидната жлеза, това са различни други проблеми, примерно с маточната шийка или нещо от този сорт. Така че дори самия факт на профилактичните прегледи и това, което нашата грижа за донорките е една грижа за тяхното здраве и за това те да са окей в здравословно. Вероятността едно осиновено дете за в бъдеще да срещне свои брати и сестри като партньори в живота е в пъти много по-голям, отколкото вероятността едно дете, заченато с донорски материал, да срещне някъде своя частица ДНК. Нека да продължават по същия начин и да знаят, че дори само този жест, който са направили в живота си, осмисля живота е много повече от на хиляди други, които се гордеят и пъчат с неща не до там истински стойност. Всяка донорка трябва задължително, когато идва при нас, освен да е в добро здравословно състояние, трябва да има добро присъствие на духа и добро настроение, защото доброто настроение предполага даряването на щастливи яйцеклетки, които дават началото на щастливи